И здравейте хора, аз съм Стоян. В днескашното видео с мой приятел ще снимаме на Brawl Stars, ще играем на моята карта, ще играем на много различни карти. И да, нека мой приятел да ви се представи тук. Здравейте хора, аз съм Зецлав. Така, дай да почваме направо, чай да изберем герои между другото. Сега тук ще играем на картата, която е моя, на нокаут. Картата изглежда ето по този начин, няма нищо, просто сме едно в едно. И с едни и същи герои. Тъй, с кой да играем първо? Ами, не знам, това ли ти предложи първо? Дай да играем с... Не знам. Искаш ли Колт? Колт? Аре дай с Колт. Чай да го намеря. Той не е насам, той е някъде нагоре ли? Ето. Така. Готов съм. Аз ти готов ли си? Готов съм това. Ай, давай. Тей, пусна на картата хора. Така, я дадем сега. Пишете в коментарите кой ще бие. Тей, ето го. Ето го, с моя скин е по-хубав. И аз ги имам този скин, ако искаш да знаеш. Ела Аз не тук. мога да играя в Колт. Що го предложи тогава? Да е забавно. Той и аз не мога да играя с него, ама... Обаче и двамата сме си на по един $1. Така, хора, пишете кой ще победи според вас. Мисля, че съм аз. Надявам се. И аз не искам. Чай, че се отвърхте нещо. Не. Ей, що си използвах ултимейта и аз? На първи рунд Стоян печели. Да. Първо място за мен. Айде на второ. Още не е решено, така че не да задаваш много въпроси. Да, я знам, се знае кой ще стане на бъдещето. Може да се преобърне. Хора, пишете какви други игри искате да играем. Аз мисля да играем Майнкрафт, хора. Кой ще кажете? Ти кой ще кажеш? Ще играем Майнкрафт, ако те напишат нещо. Ще измислим нещо. Ооо. Втората игра за него. Втората игра за Цветослав. Кой ще стане тук? Направо ще спукам. Сега. Може да му не мога да го оцеля. Той му оцели 15 пъти. Така хора, аз съм на малко и той е много на малко. Тъй, сега не се знае кой ще стане. Кой ще победи. Аз победих. Ти му победи. Така, първа игра за Стоян. До колко играем? До 3? До 3, да. Кой ще играем друг? Не знам, предложи ти. Айде да играем с... Емзито им... с Емзито дай да играем. Чай, тук имам някакви награди хора, че ги взема. Кои добре между другото. Пишете в коментарите, ако искате да съберем и двамата Battle Pass и да ги отворим. Да, между другото, аз мисля да ги събера, ама как ще стане много трудно. Тов ли си? То вече почти е свършил Battle Pass, те ще направо за други. Не, може. Броени и същи скинчета. То скин е най-хубавия просто. Не, че е най-хубавия, но просто хубаво дава. Не, просто е най-ефтин. То е те. Той някакви магии прави тук, аз нямам такива работи. Ама ще го спукам. За малко между другото ще да победа. Така че първи рунд за Стоян. Я кой ще стане напред. Аз съвсем зито между другото знам как да играе. Аз не знам между. Зато и че направо моята убия. За малко. Втора игра за Стоян 2-0. Май ти бързо ще приключи. Добре се получава до тук, хора. За сега всичко е... сме 2-0. Има още един рунд, който нищо няма да покаже. Направо дай да сменям и да играем на Dual Showdown. Добре. Да, направо Dual Showdown. Сега ще играем Dual Showdown с... Пускаме ли? Да. Тук мисля, че ще сме или на второ и на трето място. Не знам защо. Хора, за сега имаме два джема имаме. Да видим кой ще стане напреди.
Чай, то скъбиш тук. Чай, но тук направо... Умря. Ще загубим копи. Ти минус колко? Минус 8. Тъй, но тук отключих нещо. Ядем. Сложихме такова. Нищо не се падна. Тъй. Така хора, сега ще играем ранкето. Да, защото на Dual Showdown нещо не ни вари. Тъй, ядем коя карта ще ни даде. Мисля, че ще е на футбол 100%. Но пак тук. Тъй, аз мисля да взема пак MZ тук. Аз мислех да взема Барди, ама аз го нямам. Не знам. Освен пак да вземеш голямото дето. Не е ли да взема? Добре. Да. Така хора, аз съм с M, Мек, той е с Емс. Тъй, я да видим. Тук, между другото, тези другите не ги познавам, тези героите, направо са им сменили. Ти ще да кажа между тях, какви са... Тъй, тук при мен е Бия. Не, Пени, бе. Да, Пени е при мен. Тъй. Тук много лошо стана. Аз трябва да събя малко. Ти си там, не си там. Не съм там. Сега ще се помъча да отида на там. Тъй, колкото набия. Добре. Така. Тебе какво става горе? Ами аз ги бия за сега, обаче... Тук нищо не е наред. Тъй, на малко са на 18% са. Така. Мисля, че не играйте победим, те даже не са ни добавили. Да, те не са ни дошли даже при нас долу. С Амбер, между другото, ни помогна и ни победихме. Така. Ами хора, ние победихме първата игра, явно на Dual Showdown не ни вари. Да, на Dual Showdown до сега играхме 2 игри и направо нас мачкаха. Съм Silver 2. Тъй, на мене ми се пада така, епическо и спрейче. Добре съм. Ами супер, и са кредита за котката. Тъй, на мене нищо не ми се падна. Тъй, тук имам 100 кредита за спайка да взема и дай да играем още една игра. Аз имам горе на Battle Pass и ще отворим. Тук да им кой ще ми се падне. На мене ми даваха за... не знам колко отворих между другото. Да видим сега какво ще ни се падне. Не знам. Майчи нокаут, да. Тъй, я да видим сега. Нокаут. Между другото, картата не видя. Чай да видя картата. Аз искам да взема Пайпър, между другото. И то от другия трябва да вземе някакъв отличък. Кроу. Не, между другото, добре. Майче имат Едгар от тях. Да. Таки има ли. Тъй, я да им какво ще стане сега в тази игра, хора. Може да е последна или предпоследна. Аз нагоре нищо не виждам. Тук има една. Така. Нещо не е наред тук при нас. Тук е Едгара, между другото, ако мой го бухаме. Той сега ще дойде към нас, между другото. Той не е толкова голям проблем, Едгара. За сега. Ако ме наближиш, е голям проблем. Тъй. Не. Тази игра загубихме, хора. Ами тази игра... загубихме, да. Не е добре. Костана! Тази игра загубихме, тъй като гледам. Направо опаткаха. Явно днеска не ни е ден. Да, днеска не ни вари, хора, за съжаление. Комо да ви кажа, хора, ако сте харесали това видео, дето направо прибиха, ударете един лайк, абонирайте се, пишете коментари, камбанката, нали? И пишете коментари какви други игри искате да видите. Да. Да, хора, дожден. Чао!